Тук съм заредил две капанчета. Преди 4-5 дена. Нямаше никакво движение по тях. Просто ги оставих така. Да, обаче днеска гледам, че вече има посетители, така, любопитни. Любопитни посетители. Да. Капанчетата е така, може да ги оставяме. С рамчици вътре, така. Така. Да. Значи, щом се върти една, ще се завъртат и още и така. Със сигурност. Със сигурност. И тук имаме също вътре една. Да избират. Има две къщички, в която искат. А може и два. По желание.